И здравейте, страхотни хора, аз съм Катрина. В днешното видео ще ви казвам как се прави стикер. Сега се питате, Катрин, как се прави стикер? Много лесно. Ще ви трябва молив, маркери, тиксо и лист, най-важното, и ножица, да не забравим. Значи, какъвто стикер искате да направите, рисувате човечето или героя, който ви харесало, или предметът, каквото и да е. Аз ще нарисувам някакво сърчице. Ето. Такова сърчице, лесно. Взимам маркер, оцветявам го с едно и взимам тиксото. След това го лепа. Да ви покажа. Само. Така го лепа. И вземам ножицата и го отрязвам. Ето. Отрязах го сега. И сега слагате отново лепило върху него. Но сега трябва да изглежда ето така. Взимате ножицата и режете около него. Ама не чак е така, а доставите малко място между това, за да може да има така пространство, за да се залепи. Ако направите грешка при това, може да си направите ново или да го оправите. Добре. Сега, това ми се получи. И сега сигурно го лепа на ръката ми. И готово. Ето така се прави стикер. И благодаря, че гледахте днешното видео. Надявам се да харесате. Ако така, да се абонирате за канала. И да включите камбанките за всеко ново видео, което правя. И ще ви видя друг път. Чао, хора!